Hello, people. Welcome to our next lecture. The next speaker is called Христо Иванов, and he is going to talk to us about open source and its usage in the enterprise. Hello. Can you hear me? Yeah, I guess you can. Anyone in the room not speaking Bulgarian? If there's no one, probably we can switch to Bulgarian. That's why I'm asking. So. Okay. Продължаваме на български тогава. Добре дошли на моята лекция за open source в Enterprise и всъщност какво крием, какво наказваме в големите фирми. Моето име е Христо Илиев, работя за SAP, една от големите Enterprise фирми, включително и в България. И работи по open source проект около Cloud Foundry, наречен Abacus, за измерване на потреблението на отделните услуги. Първото нещо, за което искам да говоря, разбира се, open source. И ще си послужа с една доста популярна дефиниция за open source, която е, че това е нещо, което всеки може да види, използва, модифицира и дистрибутира. Само че какво всъщност значи всичко това? Ами отново един доста популярен пример с парти за торти. Представете си, че сте на парти за торти, където всъщност сте занесли тортата, която сте направили. И всички идват, опитват от тортата. След това някой много харесва тортата и ви иска рецептата. Вие я давате, защото сте много горд с постижението. Следващата стъпка, някой обаче казва, бе, тая торта е много сладка, може ли да намалим захарта, ще се получи ли добре? И след това ви иска разрешение да я представи на следващата така сбирка. Като всичките тия неща се връзват доста добре с дефиницията. Например, това, че са опитали тортата е точно този аспект за ползването на софтуера. Това, че са ви попитали за рецептата е разглеждането в софтуерния свят. Това е всъщност да прегледате кода, да отидете в GitHub и да го отворите. Modify аспекта или модифицирането е да отидете да промените нещо, което не ви харесва, да предложите промяна по request и да се приеме. И дистрибутирането е да вземете един софтуер и да го дистрибутирате както намерите за добре. Ще видим дали това е всъщност в истинския свят така. Това е всъщност тази дефиниция, представена с пример с тортите. И следващото нещо е всъщност как се връзва въобще използването на open source с големите фирми. И понеже съм от SAP, в SAP доста често под OSS Enterprise се разбира ей това нещо, OSS Enterprise, може би са го търсили погрешно, не знам. Или може би е доста целенасочено, защото това е шеф техника офисера на SAP, който се маскира така напоследък по събитията, нарочно, за да върже Enterprise с нещо по-интересно. Но това не е нещо, за което ще говорим определено. За какво всъщност ще говорим? Ще говорим за open source. И защо въобще бихме използвали open source в голяма фирма? Отговорът всъщност е доста прост. Парите. Всичко, което се прави в големите фирми е заради парите, по една или друга причина. И как можем да използваме open source, за да изкараме пари? Има доста начини. Вероятно има още повече, за които не съм се сетил. Тези, за които се сещам, са всъщност с консултинг, т.е. поддръжка на софтуер или въобще внедряване на софтуер, с vendor lock-in. Ще видим след малко какво е това, и счупването му или опита да се счупи този механизъм с екосистеми, строене на екосистеми, разваляне на екосистеми и от двете се изкарват пари, с прокарването на стандарти и идеи, като това е двояко. Ако започнем с консултациите, HP са един добър пример как всъщност може да се изкарат пари от open source. Отиват при фирма, която иска да внедри някакъв продукт и която няма опит с него и предлагат помощта си срещу пари. Red Hat са по-добри пример.
Исусе за това нещо, защото те, освен че внедряват продуктите и поддържат такива продукти, на Keynote чухме как голяма част от kernel разработчиците са всъщност в Red Hat. Това не е случайно. Просто Red Hat плащат за тази работа. А пък е хубаво да имаш малко пари, с които да живееш. И ако това е свързано с страстта ти за open source, това е доста добра комбинация. Red Hat използва това, за да привлекат добрите хора, обаче в същото време привличат и доста големи фирми, които им плащат, защото договорите, които се сключват с тях и с SUSE за SLES дистрибуцията, са за отстраняване на проблеми до няколко дена. Т.е. ако имате проблем в кърнала, Red Hat или SUSE трябва да го отстранят до няколко дена или поне да предложат нещо, което да смекчи проблема, да решат временно проблема и след това да се прехвърли в kernel upstream. Това нещо се изкарват пари, но не е само това, което кара фирмите да използват open source, за да спечелят повече. Другото е, доста от лицензите, които са в open source, не са много популярни между големите фирми, особено GPL. Защо? След малко ще говорим за това, но това е още една причина, за да си направите фирма и да предложите всъщност поддръжка и поемане на всички легални последствия, от ако някой съди вашия клиент за GPL. От това се изкарват също доста добри пари. Вие поемате правните последствия и давате някакъв продукт на друга фирма, което може би е посредничество, доста подобно на Change бюрата, може би. Обменяте отговорност срещу пари. И говорихме за lock-in. Една дефиниция от Wikipedia, доста популярна, е, че това е начин да накарате вашите клиенти да не могат да използват друго решение. Примери, може би Microsoft с Windows. Ако използвате Windows, доста трудно е да превключите на каквото и да е друго. И една от причините да се използва Linux е точно това. Много малко фирми искат да плащат все повече и повече на Microsoft. Доста подобно е с Oracle. Използването на Oracle база не е лесно от гледна точка на лицензите, защото Oracle третират всяко нарушение с глоби. Всъщност искат повече пари. Също е положението с Java. Доста от хората, които ползват Java, намират, че Oracle ги следи и всяко нарушение или по-голяма печалба води до обаждане от Oracle. Така че lock-in е доста реално и всъщност доста от хората говорят, че Amazon е начин да се вкараш в такъв lock-in, Microsoft Azure също. И затова и двете фирми имат доста подробни странички с това как те използват open source, как дадени open source проекти могат да работят върху техните клаудове. Amazon използват open source почти изцяло, Microsoft не, но пък страничката им за open source е внушителна и в последните години са номер едно контрибютор към open source проекти с две цели. Първо да покажа, че тяхната екосистема е по-отворена. Върху Windows вече вървят поне две Linux дистрибуции. Имат си специална подсистема, с която може да си пуснете Linux команди. Като това примава някакви хора. От друга страна ги кара да вярват, че Windows не е vendor lock-in, което е спорно. Azure печели от цялото това нещо, защото върху него може да пуснете open source software доста лесно. Друг пример с хардуера, няколко примера всъщност. Първото устройство е това, един рутер, който може би доста хора знаят. Един от първите фърмуери, който беше open source, беше точно за този рутер. И оттам се породиха доста такива open source фърмуери. Най-популярни може би е DDVRT, който предлага и платена версия. Дори ако искате да направите нещо сложничко, може би това е доста добро решение, понеже предлагат поддръжка. Arduino, open source software и hardware. Android отчасти е open source, защото последните промени доста трудно излизат от Google и от Samsung. И
Пример за vendor lock-in е iOS. Няма да видите сорса, или поне ако го видите, ще е поне 10 години след като тази промяна е станала и се е продала на милиони хора. Може би пример с Mac е също удачен. Това е доста добър vendor lock-in. Удобно е, но няма какво друго да ползвате. И един контрпример. Government лицензите напоследък. GovUK е много добър пример за това как от 3,5% разходи за от брутния вътрешен продукт на Англия, хората го смъкнаха до под процент с помощта на Open Government лиценз. Като това не е единственото, което са направили, в момента повечето от новите разработки всъщност са от физически лица или малки фирми, които могат да участват директно в конкурсите или поне доста по-лесно. Подобно е положението и с естонския e-government. Там се предлага гражданство, предлагат се услуги, всичко електронно. Cloud Foundry, на което съм фен, просто защото съм работил с него, е начин подобни услуги да се предложат в Щатите и в Корея, като портала, който е на щатското правителство, изцяло върху Cloud Foundry, имат три консултантски фирми, не много прозрачно избрани, но въпреки това е open source, така че поне знаете върху какво работите и стандартите са open. Това е отново начин да избягате от vendor lock-ина. Съответно, парите са в начин да измислите как да направите vendor lock-in, което доста фирми практикуват. И един от начините е да създадете екосистема. Например, да си купите Red Hat, да получите kernel девелопери, да получите поддръжка за Linux дистрибуции, например Amazon. Техните Amazon Linux имиджи са базирани на CentOS, което в момента е малко рисковано, защото поддръжката вече е в IBM, а те са конкуренти. IBM имат поне две екосистеми. Eclipse е доста добра екосистема, те са го open source нали, много отдавна. Около него има огромна екосистема, повечето идеята и тулове са базирани на Eclipse. И в момента също имат и Kubernetes и Linux екосистема, благодарение на Red Hat. Arduino е хардуерният пример, как от едно малко устройство може всъщност да си сглобите много повече неща. Като тези неща не са задължително произведени от вас, може да са произведени от други фирми, определено. Така че вие отваряте софтуера и хардуера, пък други фирми започват да ползват тези интерфейси по един или друг начин, да изкарват пари и съответно някои от тях правят и патенти, което е vendor lock-in. Защото ако си купите нещо за отворена платформа, което е с патент, е спорно дали вече е отворено. И ако се насочим към последното нещо, за което аз сещам стандартите и идеите, VMware през 90-те години започват една революция, която всъщност идва, се корени в мейнфрейм машините, в таймшеринга, т.е. VM-ите. Но те го правят за PC-тата, които са доста разпространени, всички ги ползват. И по този начин всъщност създават една огромна екосистема с използване на VM-и. Т.е. правят използването на сървърски софтуер по-евтино. И всички в момента използваме VM-и по един или друг начин. Всеки софтуер в клауда върви върху VM-и, така че те имат огромен пазар и продават супер много техните решения, защото са най-големите в този бизнес. Amazon не искат да плащат и да попаднат в vendor lock-in, затова те работят с open source hypervisory, така че това са двата лагера. Но ако вие искате да си построите нещо, може би това е единствената фирма, към която може да се обърнете в момента. Ще говорим защо въобще искате да купите от тях след малко. Контейнерите са начина на Google да избягат от стандартите, наложени от VMware. Те са решили, че всъщност VM-ите им струват прекалено много и контейнерите са начин те да се отърват от оверхеда, от въобще разходите, свързани с оперирането на такава инфраструктура.
но не само. Google отварят супер много техни идеи с всъщност лека задна мисъл. Те вървят минимум 3 години пред останалите и за да си намерят хора, всъщност трябва да ги обучат и те да минат едно обучение от 6 месеца, което всъщност не е добре за тях, защото хората им след 2 години статистически бягат, така че им остава година работа. И затова е много по-лесно просто да отворят тези идеи пред света, да публикуват някаква статия научна и хората да започнат да ползват тези идеи. На тях им е по-евтино всъщност да не имат хора, които знаят какво вършат, отколкото да ги обучават. Така че това са двете страни. Може да спечелите пари с нови идеи по един или друг начин. Също може да спечелите пари от отваряне на идеи от open source. И една доста популярна мисъл, когато са попитали шефа на Time Warner дали Netflix е заплаха, той е казал, че не, каква заплаха може да е. Албанската армия не е заплаха за никой, значи Netflix не е. В момента обаче Netflix е най-големият играч с това, че са започнали нов бизнес с нова идея. Тя не е точно open, но пък много голяма част от техния софтуер е. И всъщност благодарение на този open source софтуер са могли толкова бързо да навлязат в бизнеса и в пазара. И като говорихме за навлизане в някакъв бизнес, ако шефа ви каже, че отутре започваме нов проект, вероятно имате няколко идеи как това може да стане. Разбира се, най-старата е, пишем си всичко сами и го крием от света. Това днешни дни не е опция. И според мен начините това да стане са три. Да си купите софтуер, като това може отново да е open source софтуер от Red Hat или от SUSE. Да си построите същото сами, като смятате, че това ще е по-добро, по-леко може би, или просто имате възможност да го направите, или да си го наймете от Amazon, Google, Azure или който се сетите. Като тези три избора си имат и плюсове и минуси. Например, закупуването, естественият минус е, че ви трябват пари. И другия минус, на който става въпрос и на кинотата, че доста голяма част от софтуера тези дни не става прекалено голям, има прекалено много фичери, които на 90% от хората не им трябват. Но пък има и плюсове, защото можете много бързо всъщност да излезете на пазара и да започнете да печелите. Както казахме, това за големите фирми е важно. Вероятно и за малките е важно. Имате интеграции с какво ли не, имате поддръжка и не на последно място имате стандарти. Специално за SAP това е една не точно пазарна ниша, един огромен пазар. Защото ако искате да сте в бизнеса с химикали, chemical business, нефтения, петролен бизнес, въобще всякакви такива бизнеси, те са регулирани с доста строги изисквания, трябва да отговаряте на стандарти. Ако вие тръгнете да си пишете софтуер, не само, че трябва да го напишете добре, а и трябва да се стандартизирате, което да, би внесло забавене, така че доста фирми разчитат на това, че има вече стандарт и могат директно да започнат да работят. И вече говорихме за няколко от плюсовете и минусите на това да си направите нещо с open source или пък директно от начало. И в двата случая, може би ще го направите доста по-удобно за вас, ще е по-ефикасно, ефективно. Ще се интегрирате с каквото си искате и няма да имате проблеми с лицензите, нито пък ще платите много пари. Но ви трябват хора. Освен, че ви трябват хора, тези хора трябва да знаят за какво точно става въпрос. Трябва да могат да оправят бъговете в open source компонентите също, както и в тези, които ние си пишем. И трябва да се грижат този софтуер да е на нужното ниво, с последни версии, без security проблеми, така че това ви забавя доста. Освен, че ви струва и пари. И третия вариант е просто да си наймете от някъде софтуер.
Това е хубаво, защото вероятно това е най-бързото решение. Получавате доста фичери, но попадате в vendor lock-in в повечето случаи. Това е в момента най-новия бизнес модел, с който може да ви вземат много пари. Последният пример, който и аз участвам, е Flickr, които бяха безплатни от началото на следващата година са платени. Така че трябва да си планирате да се прехвърлите на нещо друго. Нещо друго струва минимум $20 на месец. Така че доста добър бизнес модел. Не само това, но и нямате контрол върху това кога се оправят проблемите, кога се случват интеграции или кога не се случват. И дори да се платите много, вероятно няма да може да ги накарате да променят посоката на този софтуер. Така че това е добър начин да изпаднете в vendor lock-in. Освен тези неща, вероятно в повечето фирми гледат на тези критерии, с колко хора разполагаме, с колко бюджет разполагаме, дали това е критично за бизнеса, т.е. дали това е нещо, което ни разграничава от другите фирми, трябва ли да го вземем open source, т.е. няма да имаме никакъв начин да влияем върху пазара по този начин. И изискванията може би са на последно място. Аз съм направил ето тази графика, с която показвам колко е всъщност усилието и да използвате различните неща. Това е моето виждане отново, но доста бързо се получават нещата, ако си купите софтуер. И доста усилия се изисква, за да създадете open source софтуер или пък да го внедрите във вашата фирма. Добре, не се вижда добре. Другия край е да си наймете. Това е може би най-малко усилия. Може би вече се досетихте, термините, които използвам, да си купите всъщност closed source. В повечето случаи build е open source и да си наймете с решенията в клауда. Като ако погледнем от гледна точка на малките фирми, open source е много примамлив, защото ви дава бърз достъп до технологии, включително и хора. Closed source не е опция, защото нямате толкова пари. И cloud решенията, да, популярни са, нямате много средства, така или иначе, така че може да рискувате. Много от големите фирми са започнали точно с open source върху cloud решения. Средните фирми вече имат достатъчно средства, така че за тях open source е по-скоро пречка, защото отнема прекалено много време, а те искат да започнат нови проекти, да спечелят повече пари. И големите фирми, особено, за тях е все тая. Те имат хората, имат средствата, така че за тях начинът, по който избират, е малко по-различен. И въпрос е защо въобще използват open source. Както казах, за да се разграничат от другите, да имат нещо различно, което бихте си купили от тях, заради това, че по-малко разходи имат, за да останат анонимни или техните потребители, или нещата, които правят с данните им, и екосистема. Тоест да могат да кажат на други хора, че могат да ползват техния софтуер, това е отворено, и да изкарат отново пари от много клиенти. Ако си послужим пак с примера с тортата, хубаво, нали, опитвате от тортата на някой друг, ако сме от другата страна, обаче го питате може ли всъщност да я представя на семейството си, те казват да, а може ли да я представя на изложение за торти, тук отговора може би ще е не. След това ги питате лесно ли се прави тая торта, отговора може би ще е да, може би ще е не. Защо въобще си говорим за тия неща? В повечето големи фирми избор на даден проект, на даден компонент се състои с тези критерии. Какъв е лиценза? Тоест, може ли да го ползвате вкъщи, може ли да го ползвате навън, може ли да го представите пред някой друг и да го продавате. И много обичаме Apache лиценза, защото той не предоставя възможността да модифицираме софтуера без да казваме на никой за това. След малко ще видим защо. GPL лиценза не ни харесва, защото първо трябва да
отворим модификациите, които може да са от една страна много глупави и да ни е срам от това. Това ми се е случвало. От втора страна няма как да кажем, точно този наш клиент иска да направим и тая глупост, платил ни е много пари и трябва да го вкараме, защото ще спечелим много. Никой в open source света няма да ни приеме някаква промяна, която е глупа, която не е сигурна, не е естествена. А пък нас парите ни харесват, така че Apache лиценза ни изглежда по-добре. Броя проблеми в даден компонент е много важен, т.е. дали ще си имаме проблеми за бъдеще с компонента и също така има ли кой да оправи проблема вместо нас, броя на разработчиците на този софтуер. И последният въпрос, който поне при нас се задава, когато искаме одобрение за даден open source компонент е, ако се наложи да го заменим, има ли с какво да го заменим. Това може би не ви се струва важно, но отново скорошен пример. Mongo смениха лиценза и вече е GPL подобен, което наложи да сключим договор с тях и да им плащаме пари. Просто това е техния лиценз. Така че няма много други Mongo подобни бази. Поне не се казват Mongo и не вършат същото, така че доста трудно решение. Говорихме, че ако нямаме достатъчно девелопери, трябва да контрибютнем, да върнем код, да направим фиксове, да променим софтуера. Много често това не е опция за големите фирми. Защо? Поради няколко причини. Защото това е част от така наречения им core бизнес, т.е. бизнес, от който те изкарват пари. И ако те публикуват идеята, това означава, че вече няма да правят толкова пари или всички ще могат да правят пари по същия начин, т.е. ще падне печалбата. Освен това, патентите са все още доста сигурен начин да се защитиш от други фирми, които те съдят. IBM имат 4000 на година, ако решат да те осъдят за нещо, все ще намерят за какво. И в много от фирмите това стана причина поголовно да се файлват патенти, колкото и глупави да са те, само и само да има с какво да се борят адвокатите, т.е. какво да доказват като патенти. И много рядко open source, писането на open source код в големите фирми е част от работата. Наистина е рядко, за съжаление. Но според мен това се дължи на неразбиране, че всъщност бизнесът трябва да е open, понеже видяхме, че това е начин и да се заблудят клиенти, и да се привлекат. И в двата случая изкарваме пари. Има начин патентите да са обща собственост и това цялото нещо да е част от ежедневната работа. Как? Всъщност не е нужно да патентоваме всичко, може просто да отворим API-то и всеки да решава дали да си построи свое нещо или пък да го патентова, ако чак толкова иска. Все още е законно, може би за съжаление. Начинът да се споделят патентите са фондациите. Има много фондации. Linux фондацията всъщност в себе си е прибрала Cloud Foundry фондацията, Kubernetes фондацията, Node.js фондацията под една шапка, като те споделят патенти. Патентите на Cloud Foundry са в Cloud Foundry фондацията. Ако си платите, получавате достъп до тях. Дори не е нужно да платите толкова много, просто минималната вноска. Също важи за Eclipse фондацията, Apache е леко различно. И в повечето случаи в големите фирми вече има Open Source Office, който се грижи за това какви проекти вземаме и дали можем да дадем навън този проект. Тоест дали няма да е фатално за част от бизнеса на фирмите. Цената за това нещо обаче е, че ако имаме Open API, трябва да се грижим за него. И другото е, че прави софтуера по-сложен. В повечето случаи в днешния cloud свят един отворен начин да разширите софтуер всъщност включва REST, включва аутентикация, включва супер много неща. Нещата вече не са толкова прости, една от причините да имаме толкова големи стекове. Фондациите са точно който плаща, той поръчва музиката. Тоест, ако платите повече, може да получите по-голямо влияние, така че това е нож с две остриета.
И open source office е всъщност начин да се наложат рестрикции върху хората, да има канализиран ред, по който да се ползва open source софтуер или да се отваря част от кода. Всичкото това довежда до доста лоши практики в взаимодействието с open source света. Една от тези лоши практики е това, че голяма част от фирмите имат списък с неща, които искат да направят, да подобрят, но той не е видим навън. Защо? След малко ще споменем. Цялото това нещо, понеже е вътрешно и се върши тайно, води до използване на вътрешна инфраструктура, вътрешни проекти, closed source тулове, които да, вече са разрешени, защото това нещо си е вътрешно и няма нужда да обясняваме пред останалите хора защо го ползваме или какви промени сме направили. И когато се стигне всъщност до продуктизиране, установяваме, че имаме една доста къстъм версия. Нещо, което ние сме си направили върху open source проект, а пък всяка промяна всъщност води до това, че имаме вътрешни версии, вътрешни тулове, списък с промени, които искаме да направим и които никой друг не разбира или не знае защо. И всъщност това не е open source вече. Нещо, че сме събрали хиляди open source компоненти на едно място, самия начин на събирането им, самите взаимодействия, дори все малко, ако пипнем вътре или форкнем, това вече не е open source, защото е много трудно да обясним защо искаме да вкараме дадена промяна или даден процес, даден фикс в open source света. Много често, когато докладваме за някакви проблеми, отговора на open source проектите, нас не интересува, че вие имате огромен landscape, т.е. няколко системи като Kafka, Cassandra, всякакви такива неща. Ние искаме прост начин да го възпроизведем това. Можете ли да ни дадете? Виждал съм доста често, отговор ми не можем. А защо ви трябва? Тайна е. Кой го ползва, не знаем и съответно тази промяна няма как да мине. Също е с тестването. Доста от проектите се тестват вътрешно във фирмите, защото е много трудно да се здобиете с IBM Z серията машини, без да платите много или да ви ги дадат даром. И съответно на тях няма как да изтествате вашия софтуер. Цялото това нещо би било много по-лесно, ако следваме един прост пример. Тук съм илюстрирал една фасонка, която е поне на век интерфейс за осветителни тела. Напоследък обаче се появяват бежични кружки, появяват се кружки халогенни, появяват се такива, които имат камери, датчици. И това е една популярна илюстрация за това как нещата могат да са отворени. Имаме един отворен интерфейс, отгоре обаче имаме някаква имплементация, която е наша, но всеки може да я смени. Отвинтвате кружката, сменяте с нещо, което ви е по-популярно или има малко по-друг начин на работа или тотално различен, ако е бежична. И всъщност това е начин да се избегнат форковете, ако просто имаме отворени API-та, към които да се насочат или малките фирми, или големите фирми. Също това е начин да се направи vendor lock-in, честно казано, защото този интерфейс е отворен, но имплементацията отгоре не е отворена. Т.е. може да си купите нещо като Arduino, шилдовете или пък кружка, която е патентована и не може да използвате от 9 до 12 вечерта, без да си плащате. Вариант е, нещо, че е отворен интерфейс. Така че трябва да се подхожда внимателно. И една от темите, които също е причина за най-голям брой contribution и фиксове в open source проекти е security-то. Няма как open source проектите да се сетят за всички начини на ползване даден софтуер. Поради две причини, те нямат същите нужди, нямат същите клиенти, но нямат и туловете, които се ползват в големите фирми. Една от причините за това, че в много случаи те са платени. Втората причина е, че
Репортите, които се генерират от тези тулове, са лицензирани. Когато си купувате този тул, се казва, че всяка част от него, включително и репортите, не могат да се дават на трети хора. Трябва да са конфиденциални, съществуват доста такива. Съответно, няма как да кажете на open source проект, че ето ето е открил този проблем и трябва да с заобиколки, на нас не се случва често, да кажете, че всъщност има denial of service и SQL injection, ама няма да ви кажем как го открихме, просто го знаем. Така че това е пречка също пред големите фирми наистина да отварят повече от софтуера си, да контрибютват към open source. Много голяма пречка за големите фирми е честата смяна на версии на компонентите. Open source компонентите не се интересуват много от това, че има клиенти и всъщност тези клиенти са платили, за да са спокойни. Всяка интеграция, всеки къстъмър много често подписва договор за 5 или 10 години поддръжка, която трябва да осигури фирмата, която му го е продала. И това са договори, които струват много пари. Ако обаче използваме open source, една такава смяна на софтуера отдолу, на компонентите, води до чупане на интеграциите, до тикети от разни доста добре плащащи клиенти, което е проблем. И фирмите имат няколко начина да се справят с, както го наричам аз, sun setting, т.е. това, че даден проект вече не се използва, че дадена версия няма да се използва. Ако използвате мъртв проект вече и сте го купили, може би трябва да си наймете нова компания, която да го поддържа. Това е начин всъщност да изкарате пари от open source, като го поддържате. Red Hat примерно го правят, поддържат доста версии назад, ако им платите. Други фирми не го правят и се налага да се наймат трети фирми, които да се грижат за това. Ако сте си го построили, изгубили, трябва да се наймете хора, които да се грижат за това нещо или поне да им кажете, че и това трябва да вършат, което също струва пари. Ако обаче сте в клауд света, няма начин това да го направите. Най-вероятно ще трябва да мигрирате на друг клауд, защото Amazon няма да са много навити да им платите 1-2 милиона дори и да си оставят инфраструктура за милиарди. Просто не работи. И ако сте обаче от другата страна и сте open source нали проект и се чудите как да го убиете, не знам, някой правил ли го е това от вас, като цяло е трудно решение. И е трудно, защото обикновено в Enterprise света се прави по този начин. Мълчим до последния момент, не казваме на никой нищо и пишем сърцераздирателен мейл с ами това е успех. Като не се споменава кои са заместителите, защо всъщност го правим и затова си има сравнително добри причини, които са добри обаче отвътре, отвън не изглеждат никак добре. Въпросът с това да си мълчим до последния момент е дали все още е жив този проект или не. Ако кажем, този проект ще умре и последните хора, които са го ползвали, вероятно ще се откажат от него и справо. Ясно е, че няма много хора, които ще го поддържат, ние вече не го ползваме, пък ние сме го опенсорснали. И това е доста добър сигнал да напуснете кораба. Това е може би един от първите. Особено ако бизнеса ви зависи от такъв компонент. Винаги е добре да сте учтиви, нали, good luck, okay, освен ако не сте Linux, но напоследък дори при него се забелязва промяна. Това е окей, но не носи никаква стойност на хората, които ползват проекта ви. И третото нещо, което е може би най-важно, защо не споменаваме с какво можем да заместим този проект. Ако споменем, признаваме, че всъщност има и други проекти, ние не сме единствените и те са спечелили така или иначе, защото ние вече не сме на сцената и няма кой да ни ползва. Но по-важното е причините. Много често те се коренят в големите фирми, защото най-често те дават пари за този проект. Трябва да си признаят защо се е стигнало до тук, какво е било не както трябва, дали не е имало хора. Дали хората, както се случи в Google скоро, са казали, че те няма да правят проект,
който ще се използва от военните, или пък тотално за нищо не е ставал този проект. Често се случва също. Изглежда много добре, но... И всъщност начинът да убием един проект подобаващо е да го обявим колкото се може по-рано, да сме отворени за това, да посочим заместители и причини и може би това ще помогне на повече хора. Като край на моята сесия и двете неща, които смятам за най-важни, от Cold Source могат да си изкарат доста пари в началото, но големите фирми изкарат много повече пари от това, че вече са open и хората им вярват малко повече, дори Microsoft. И ако всъщност си отворим API-тата, намаляваме усилията, които влагаме в разгръщане на софтуера, в тестване, въобще всички съпътстващи действия. Това е от мен. Благодаря ви. Имаме около 4 минути време за въпроси, така че който иска да пита нещо, може да вдигне ръка. Има ли желаещи? Добре. Да, говори в него. В добре, много, много добър ток, мерси. Аз не разбрах, ще има ли торта? Първият въпрос. И вторият въпрос е защо Apache, защо не MIT, например, лиценз? Това са фондациите, с които работим най-често. MIT, да, също е доста добър лиценз, но много малко компоненти са вътре. Поне от тия, които използваме големите фирми. Apache е предпочитания, защото е най-готин. За нас. Може да правиш всичко. MIT е много близък. Да. Някой друг желаещ? Има или? Не. Ами, добре. В такъв случай да благодарим още веднъж на лектора.